Здравейте хора, днеска ще качваме, няма да качваме, ще отваряме Лабубо Кока-Кола. Днес започваме бързо. Нека видим какво е. Аз много искам да е това. И това. Вижте сега, аз мисля, че това е фейк Лабубото, защото, вижте сега, отвори го, да. И вижте, тук отзаде пише на китайски език, ето тук отзад. И не мисля, че това е истинско, между другото. И, както съм гледала в повечето клипчета, аз имам такова. Но не знам, не ги различам много добре. И, тук нямам за сканиране. Да, което не е добре, защото няма сканиране. И Поп Марта трябва тук да е в черно. Така че, но нищо. Ето вижте, аз не мога да ги различам, сега ще преборя зъбите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значи е истинско, не знам. Мисъл, чела съм, че и китайците ги правят така. Ето. Едно на истинско, ама не ми се падна, за жалост, това. Мистериозно. Ето си личеше, че няма да ми се падне. Но мен много ме кефи това, защото е много яко. Ето вижте го. Отзаде, отпреде. Това е много яко и не е бяло. В смисъл, да. Това е бяло. И стиката е много яко, може да си правиш така. И вижте вътре, буквално. И много яко се запечатва. В смисъл, правиш така, много бързо се запечатва и няма толкова голям напредък и може, тук има ето така, но може също и да направите ето така, вижте това. И това не знам какво е. Може да пишете долу в коментарите това за какво служи и дали е истинско или китайско. Чао от мен!